Дойдете и ни пригответе да едем Пасха. И като настанал часът, той седнал на трапезата и апостолите с него и казал: Твърде много съм желал да ям тази Пасха с вас преди да пострадам. Като взе хляб, разчупи го, даде им и каза: Това е моето тяло, това правете за моя възпоминание. И така също и взе чашата и каза: Тази чаша е новият завет в моята кръв, която се подлива за вас. Но ето, ръката на този, който ме предава, с мен е на трапезата. И те започнаха да се питат: кой от тях ще е този, който ще извърши това? Симоне, ето Сатана изисква разрешение да ви пресека лъжите, но аз се моля и за вас, за да не играете. Господи, готов съм да отида с тебе в затвор и смърт. Казвам ти, Петре, петелът няма да пропее, докато не се тече 3 пъти от него. И като излезе, отиде в Галилеонският хълм да се моли с учениците си и каза им Исус: Молете се да не паднете в изкушение. Исус се отдели от тях и коленичи и се молеше: Отче, ако искаш, нека му измине тази чаша, но не моята воля, а да бъде твоята. И ангел от небето му се яви и го укрепваше. И като беше в агония, молеше се по-усърдно, а плътта му ставаше на кръв. И като стана от молитва, дойде при учениците си и ги намери заспали от кръв. Докато говореше, едно множество войници дойде и Юда вървеше пред тях. Приближи при Исус, за да го целуне. А Исус му каза: Юда, силовка ли предаваш човешкия син? А вие като разбойници ли сте дошли с ножове и сот? И като го хванаха, водеха го при първосвещеника, а Петър следваше отдалеч. А една слугиня като го видя и каза, но той отрече. Жено, не го познавам. След малко другият го видя и каза, Човече ли съм? и след един час друг настоятелно казваше, Там беше от тях, защото ега нямам. и веднага докато говореше, един петел пропя. И този спомни за думите на Господа. И като излезе вън, а мъжете, които държаха Исус, го ругаеха и го биеха. Фосилно Янко, дадат микрофони! И като му покриха очите, го попитаха, Отгадни кой те удря! Ха-ха-ха! Дай ми отгадни кой те удря! Ха-ха-ха! И този ми бил цар с дрипи! Ха-ха-ха! и много други неща говориха против него, като богохулстваха. Когато се разсъмна, го заведоха при Пилат и започнаха да го обвиняват. Намерихме този да развръща народа ни, да забранява да даваме данък на Цезара и каза на тебе си, че е Христос. А Пилат го попита, Ти ли си юдейският цар? а той в отговор каза. Ти го казваш. Пилат се обърна към народа и каза, Аз не намирам никаква вина в този човек. Доведохте го като едни, който бунтува хората, но ето, разпитах го пред вас и не намирам никаква вина в него. Не е заслужил нищо, с което да е заслужил смърт. И затова като го накажа, ще го пусна. но те всички единодушно изкрещяха. А Пилат като искаше да Разбира, това не му я. и ми извика отново, но те крещяха.
вода. Изми си ръцете през народа и каза: Аз съм невинен за кръвта на този човек. Тогава той им пусна Варава. Войниците заведоха в преторията и като го съблякаха, Иринела смамиял. и след като сплетоха тръни венец от тръни, Наложиха на главата наложиха го на главата му. A cadáver, Сложиха тръстика с дясната му ръка и като коленичиха пред него, присмяха му се. И като го заплюха, взеха тръстика и го удриха по главата. След като му се присмяха, съблякаха мантията от него и го заведоха да го разпънат. Ако те нашти. Скала се Мария Марийки от Иерусалим, Мария и Магдалена. Да. Ме клипи ке ранахши. А кала се Мария Папарийки са. И Атиджа, и Фатма, и Гюзела, и Матмазелка. И като стигнаха до Голгота, Ама хебярдало, това правдала бе. разметената жлъчка, Исусе, дикче до татка ти келтот, Исусе. Мате му е шудба. приковаха го на кръста, разделиха си дрехите му, като хвърлиха жребий. Намерете падна! На главата му поставиха надпис: Този е юдейският цар. Той наистина ни се печатва и с кръвите ни се натовари. А ние го счетохме за вода, породен от Бога и на света. Но той биде нареден поради нашите престъпления. Биде поради нашите беззакония. И на него На него дойде наказание. Изпикня Марита бе. И с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се забудихме, както овце. Отбихме се всеки от своя път. И Господ възложи на него беззаконието на всички. Той беше огледал, разнови себе си и отвори устата си, както агне водено на планета. И както овца, която през прегача си не знае от нас, така той отвори устата си. Слънцето потъмня и завесата на храма се разря по средата. И като извика със силен глас, каза: Отче, в твоите ръце предавам душата. и издъхна. След събота, при зазоряването на първия ден на седмицата, Мария и Мария Магдалена дойдоха да видят гроба. И ето стана голям труд. Ровен истинско. Взета здрав, те наведоха лицата си до земята. Защо търсите живия сред мъртвите? Спомнете с думите. Ай ми джотка.
Като се върнаха от гроба, известиха всичко на останалите. Братя и сестри, Исус е възкреснал. Исус е възкреснал. Няма го в гроба. Ангел Господа ни се яви и ни извести. Благата вест. И докато разговаряха помежду си, самият Исус застана между тях и им каза: Мир вам! Защо се смущавате? И приятелите ми, това съм аз. И тогава те му се поклониха. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Затова идете и направете ученици от цял свят и ги кръщавайте в името на Отца, Сина и Светия Дух. Ето аз съм с вас при всичките дни до края на времената ни. Амин. Наистина възкресе! Наистина възкресе! Наистина възкресе! Наистина възкресе! Hallelujah!